Танцовият състав Луди Млади към средно училище Сава Доброплодни в Шумен получи с пратка бронзовите си медали от световното първенство по танци в град Телфорд, Великобритания. Грамотите и отличията на танцорите от ансамбъла бяха връчени от ръководителя на състава Борис Иванов и заместник директорът на училището Ивелина Иванова на официална церемония в националния прес-клуб на БТА в областния град. Медалите са спечелени в категорията характерни танци за участници до 25 години с изпълнение представящо народните танци в Североизточна България, озаглавено Лудоселската. Хореографията е на Борис Иванов, а музиката на доктор Петю Кръстев. Танцорите от Луди Млади завоюваха и златни медали на последното присъствие на световно първенство по танци в Испания през 2018 година в раздела характерни танци в конкуренцията на над 10 000 участници, припомни ръководителят на състава. С любов и много труд всичко се постига, каза в интервю за БТА Борис Иванов. Танцов състав Луди Млади и неговото присъствие на сцената към средно училище Сава Доброплодни съществува състава в продължение на 10 години, като основоположници са моя първия клас, на който имах честа да бях класен, които вече са реализирани специалисти всяки в своята сфера, която е избрал. И така до ден днешен танцовия състав е извоювал много международни, национални, регионални събития, мероприятия, участие в обществения живот в Шумен, в различни мероприятия, събития, чествания. Друго, какво можем да кажем за танцов състав Луди Млади? Разбира се, желанието на децата да танцуват е една от движещите сили. Тоест, те са тези, които са най-важната част от танцовия състав. В танцовия състав са работили много известни хореографи и доказани имена в танцовото изкуство, като доцент Георги Хинов, доцент Гаров, професор Николай Цветков, музика господин Петю Кръстев и много други. Танцовия състав Луди Млади е създаден с цел да представя средно училище Сава Доброплодни, Шумен, България на международни сцени. Знаете, че сме отличени в световното първенство в Испания с златен медал. Представен тогава беше танца Ширто, хореография на професор Николай Цветков. Тази година през 21 месец август в Обединеното кралство се проведе световното първенство отново по танци, където участвахме с танца Лудоселската. Хореографията е моя, на Борис Иванов, консултант на хореография, доцент Георги Гаров от Юзо Неофи Трилски и по музика на Петю Кръстев. Идеята на танцовия състав е и танците подбрани като репертуар са в повечето случаи пожелания на самите танцори, на самите изпълнители, т.е. гледане танца, дали е създаден специално за Луди Млади или е подписан договор за авторски права, за да може той да бъде изпълняван, да може да бъде представен по най-добрия начин. Разбира се, всичко това нямаше да се случи, ако нямахме подкрепата на училището, на бизнеса в Шумен, на медиите, които винаги са били до нас, на шуменската публика, на самишленниците, приятели, семейства, колеги, радетели за нас, с финансова подкрепа, разбира се, на всички тези хора, които изброих. Просто, ако не са те, ако не сте ви, танцов състав Луди Млади, така ще да среща много големи трудности в своята реализация. Благодаря ви.